Това е Европа сутрин, слушате ни на 105,6 за района на София. Ето тук и сега ще си говорим за някои от процесите в дясното пространство, но този разговор не можем да го започнем без да отделим подобаващо внимание на ето това интересно заглавие и няколко интересни снимки към него. Ние не можем да се го простим, ако не го направим. Предполагам, че и някой друг няма да ни го прости. Затова набързичко колегите от 24 часа какво следят? Трифазната брада на премиера, следват циклите на Меркурий и задават един екзистенциален, една хубава думичка въпрос. Кога флуидното лицево окосмяване на Борисов е с нулев вискозитет? И очевидно могат цяла дисертация да напишат по въпроса кога премиерът се появява с педантично оформено катинарче, кога брада тип капитан, как се явява гладко обръснат на конференцията по сигурност в Мюнхен. Ето тук и снимково потвърждение, втората фаза, катинарчето съответно и още една фаза имате, разбира се, трета фаза. И едно изречение само още, за да вникне същността на тази материя, 24 часа се допита до различни експерти, физици, нумеролози. В крайна сметка, като че ли бе намерен задоволителен отговор на тази прелюбопитна енигма. Може да продължите да разсъждавате в тази посока, а ние спокойно се отправяме към разговора с първият ни събеседник днес в студиото. Найден Зеленогорски, бивш заместник председател на ДБГ, много скоро може би председател на достоинство на един народ. Здравейте и добре дошъл, господин Зеленогорски. Добро утро. Сега не знам в какви точно цикли се намира дясното пространство, но защо мислите, че има нужда от още една партия? Не са ли достатъчно объркани хората в дясно, че по време на избори да вземат много странни решения? Аз си мисля, че всъщност най-важното е да се опитаме да оползотворим потенциала на десницата. Съвсем логично и съвсем нормално е в дясно да има различен тип хора, не по подобие на циклите и на състоянието на брадата на премиера, но така или иначе там има доста радикални политици, има хора с по-умерено и с по-практично отношение към политиката, без разбира се да отстъпват от своите принципи, твърдя, че аз съм един от тях. Има и хора, които биха искали, работейки в дясно, да направят максимална възможност да обединят дясноцентристката общност. В този смисъл ясно е, че в дясно е доста по-трудно, отколкото в ляво. Там е ясно кой кара влака. Той дава заповед и нещата тръгват. Все едно в каква посока. За съжаление, в много от случаите в посока обратна на тази, в която трябва да вървят. Докато в дясно оформянето на тези три крила, ако мога така да се изразя, опитът, целият потенциал да бъде обед в една общност, според мен се заслужава усилието. В този смисъл ние решихме, че трябва да направим тази стъпка, като дадем едно по-практично звучение на дясната визия за управлението на България. Разбира се, нещо по-интересно, свързано с регионите. Ли, имайки предвид опита, нерядко и не с особено добри изводи, който получихте през реформаторския блок, след това през ДБГ. И всъщност, за колко ще има място в това дясно, защото знаете, че и около Цветанов също се коментира усилено нещо. Ами при цялото ми уважение към колегите от ГЕРБ, аз си мисля, че те затънаха в национал-популизма заедно с техните партньори от Обединените патриоти. Това правителство стартира като дясно-консервативно, а в момента върви към национал-популистко. Според мен това не е добър атестат за тях. Исках да кажа, че ние искаме да предложим на вниманието на общността един различен прочит за управлението на държавата и той минава през деконцентрация на властта, през това да имаме силни общини, силни региони, силни и богати общини и региони, както е в Европа, към която се стремим. За нас промяната в Конституцията и въвеждането на второ ниво на местно самоуправление с избран регионален управител, избран регионален съвет, които формират своя бюджет, своя политика данъчна, своя инвестиционна политика, е търсения път към деконцентрация на власт, към децентрализация на финансите. Това ли имате предвид, като казвате, че ще събаряте империя?
Ами, когато казвам, че ще събаряме империя, имам предвид онази империя, която, за съжаление, се е оформила около официалното лице на властта. Не е задължително... Фазите на Меркурий, нали? Да. Така образно да го... Не е задължително в всички случаи официалната и неофициалната власт да си сътрудничат. Но така или иначе имаме проблеми с демокрацията в България и бих казал, че изборите са едно от важните неща. При последните социологически проучвания 46% от българите смятат, че местните избори са били нечестни. Знаем, че има голям корпоративен, голям купен вот, опит за натиск върху кандидати за кметове и кметове от опозицията. Ето това не е чиста демокрация. Не случайно в България, според Freedom House, през последните 16 години демокрацията, вместо да върви нагоре и се влошава качеството, и ние сме частично свободна, а не напълно свободна страна. Тоест, свалянето на властта при хората и вземането на важните решения в общините и в регионите, така както е към модерните и проспериращи държави, ще помогне и на централната власт да се освободи от допълнителните ангажименти, които така или иначе би трябвало да бъдат ангажименти на регионалните политици, на кметовете и на общинските съвети. Само че отново сега чуваме това определение поява на алтернатива. Сега, в конкретни случаи при вас, за каква точно алтернатива не говорите, защото видяхме, че понякога много са интересни решенията в дясното за алтернатива. Дори бившите ви съпартийци приеха за алтернатива госпожа Манолова на последните местни избори. Така че... Да, така се случи и поради тая причина аз и моите колеги напуснахме, създадохме този нов десен политически проект, който има за амбиции да кандидатства за членство в Европейската народна партия. Ние мислим, че е възможно едно окрупняване на демократичната и на дясната демократична общност. И всъщност нашия проект има идея да изгражда мостове, а не да ги руши и да ги взривява. Защото големия проблем в десницата е, че има твърде малко хора, които си говорят помежду си. И всъщност той не е от вчера, а той е още от времето на разцеплението в СДС, от разделянето в Синята коалиция, разделянето в Реформаторския блок. Понякога казваме, това са детските болести на демокрацията и на десницата, само че твърде дълго продължиха и опасенията ми са, че ще станат хронични болести. Затова моментът според мен е важен, за да може всеки да дефинира посоката, по която иска да върви, да се търси възможност за единство в демократичната общност. Смятам, че ще го постигнем, имаме достатъчно време до парламентарните избори. Имате ли някакви индикации от другите партии в дясно за това, което мислите сега, подготвяйки нова партия? Това, което мога да кажа е, че аз имам добра комуникация с всички десни партии. Оставили сте си вратички и с ДБГ, сигурно ли? Вижте, аз съм минал дълъг път през политиката. Всички вероятно знаят, че от 30-ти на години се опитваме да даваме дясна визия за управлението не само на България, но и на общините и на регионите. Всъщност нашето центриране в тази област, общини и региони, от изключително значение. Ами, мога да ви кажа, че, например, в Плевен си партнирахме и Демократична България, и СДС, БЗНС и от бившия отбор на движение България на гражданите. За съжаление, разминахме се по отношение на София и по отношение на някои други градове, но за мен ключово важно е да се намери възможност за сътрудничество и на този етап има доста десни и десноцентристски партии, които заслужават интерес. Разбира се, аз не съм човека, който ще вземе окончателните решения, предстои учредително общо събрание на ДЕН, но така или иначе добре си сътрудничихме и с Демократична България, в някои други общини и с други партии от бившия Реформаторски блок и ще търсим пътища един към друг. Както се казва, никога не казва и никога. По-важно от добруването на българина и намиране на успешна формула за движение напред на България няма. Това
его, което понякога проявяват десните лидери, в много случаи пречи за развитието ни, а ние искаме точно това, да има един монолитен демократичен блок, който все пак със своята експертиза, със своята воля и кураж в българския парламент и в българската политика да не позволява евроатлантическата ориентация на България, спазването на човешките права и върховенството на закона да бъдат заобикаляни или да бъдат контролирани и променяни в рамките на движението. Това са основополагащи демократични принципи. Част от идеите ви, както споменахте, вече са свързани с промени в Конституцията, така по-сериозно поглеждане към зависимостите в съдебната система. Сега тези ли зависимости според вас карат главният прокурор пак да гледа към приватизацията? Вижте, това е една дъвка, която се дъвче не за пръв път. Между другото, аз имам различно мнение за това, защо беше извършена приватизацията, защо беше извършена толкова бързо и тя се позовава на факти и на аргументи. Все пак, сигурно имате позиции за това как е била извършена? Да, разбира се, все пак през далечната вече 97-ма година аз бях част от управляващо мнозинство на Обединените демократични сили. Искам да ви кажа, че тогава България беше фалирала държава, почти всички предприятия бяха фалирали и тези стойности от рода на 20-30 милиарда нямат нищо общо с истината. Тогава, понеже аз бях един от преговарящите с Международния валутен фонд, си спомням много ясно какво ни беше казано. Ако искате подкрепа на Международния валутен фонд, трябва да направите бърза приватизация. При тази бърза приватизация, вероятно, част от предприятията не успяха да се справят. Те или хората, които организираха процеса, защото сигурно знаете какво споменава в публичното медийно пространство Стив Ханке. Той споменава неща... Пирон в кабинета на Костов. Вижте, които... Не знам доколко лично в него. Но... До голяма степен не бих могъл това, което казва Стив Ханке, да го потвърдя. Аз тогава като народен представител от Плевенска област с покойният Теодоси Симеонов сме абсолютно наясно какво се е случило там и няма нито един случай, в който ние или СДС да е свързано с приватизация. Мога да кажа ясно обаче, че работническо-менеджерската приватизация, масовата приватизация не бяха създадени по времето на правителството на ОДС, а по времето на правителството на Жан Виденов. И много преди ОДС, да кажем, беше ликвидирана Плама Плевен, беше продаден вин завод Гъмза Плевен и от него вече нищо не излезе. Така че опитите да се хвърлят камъни само и единствено в едно правителство са изобщо неверни. А що се отнася до стоеността на разпродадените активи, те са били няколко стотин милиона долара, а не 330 милиарда лева. Не бих искал да затъваме в такива подробности и да се превръщаме на следователи, но факт е, че без приватизацията тогава, 11 000 сделки, наистина това е нещо сериозно. Възможно е да има и такива, които са оборими. В такъв случай, къде е била тогава прокуратурата, къде са били контролните органи, защо не са свършили тогава работата. Иначе идеите за давност ми приличат като на това, дайте да направим закон за Народния съд и набързо да национализираме всичко и всичко ще се оправи. Това као ли е върху дясно мислещите хора, хората, които тогава са имали съответните позиции, които днес имат някакви намерения отново, така по-сериозни амбиции в областта на политиката и кой би имал изгода, ако се насочва ситуацията в тая посока? Първо, аз съм уверен, че от това нищо няма да излезе. Все пак аз бях един от народните представители, които в миналия парламент гласува за премахване давността тези хора, които нанесоха огромни щети в България веднага след 9 септември и на виновниците за тези комунистически репресии. Ние премахнахме давността в парламента. Конституционният съд се произнесе, че това е противоконституционно. Тоест, смисъл, ако бъде премахната давността за каквито и да е други престъпления, вероятно ще се случи същото. Идеята, че има една единствена тема и тя е приватизацията и това е тази лоша приватизация, всъщност
не е идеята, която може да ни помогне да дръпнем напред. Аз мога да дам множество случаи, в които приватизирани предприятия са се развили изключително добре, функционират добре, увеличават работните си места, само че нека да кажем ясно. Тогава икономиката беше фалирала и тя беше фалирала, както и целият комунистически режим, поради това, че точно номенклатурата на комунистическата партия, точно държавна сигурност бяха на входа и на изхода на предприятията. Така че ако на входа и изхода на кремиковци са номенклатурата и ако, примерно, кремиковци или което е друго предприятие, има няколко милиарда или няколко стотици милиона задължения, нали, когато продаваш, този, който купува, трябва да покрие задълженията. В този смисъл не можеш да кажеш, че продаваш за $1. Ти продаваш за примерно $500 милиона и $1. Така че такава е ситуацията. Мога да ви дам пример с Съединените щати. Там една община би могла да даде абсолютно безвъзмездно на голям инвеститор терен за 20-30 години, когато през тези години се осъществява инвестицията от данък върху доходите на физически лица и други данъци се вкарват за тези 20-30 години данъци в бюджета на общината и в края на краищата сделката излиза на печалба за общината, но това са различни подходи. Много ви благодаря за времето, което ни отделихте. Само да ни кажете, кога реално ще се появи достоинство на един народ? Ами, ние вече създадохме гражданско сдружение, което ще прерасне в партия. Най-вероятно в края на април ще направим своето учредително общо събрание, след което ще подадем документите за регистрация. Идеята е през есента да сме в добра готовност, защото, както е известно, през март предстоят парламентарни избори и надяваме се българската десница трябва да бъде в добра форма за тогава.